Той е бил част от първия ни контингент в Ирак. Казвам го не случайно, защото точно на финала ми се иска да погледнем от другата страна на барикадата, където са хората, които излизат наистина на бойното поле. Ние тогава в Ирак загубихме български войници, загубихме български мъже, които оставиха семейство тук. Давали сте неведнъж интервюта за различни наши колеги и сте разказвали, че всъщност това, което се е случило в Ирак, се и учи и във военната академия. Въпросът ми е друг. Когато сте извън телевизионното студио, когато сте извън университета, сега в академичните среди, когато сте там, когато сте били там, какво е това? Дълг, професия, идеал? Кой и какъв профил човек влиза и рискува живота си? Много хора мислят, че тези хора, които участват в различни мисии, в контингенти извън страната, са авантюристи. Не.